Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. В този епизод ще се спра на темата, която повдига Ростислав Радев, който пита дали представянето на Ферари в Гран При на Европа всъщност е било чак толкова по-слабо от това на Мерцедес, или всъщност Ферари не са били по-близо до сребърните стрели, както беше в състезанията в Австралия, Бахрейн, Китай, всъщност на превари, където Ферари биха могли да спечелят. Естествено, има и въпрос, пряко свързан с формата на задното крило на Мерцедес, която наподобява лъжица. Какво е значението му и в пак този контекст можем да обвържем промените, които се правят в автомобилите. Значи, характеристиките на трасето в Баку бяха такива, че наистина даваха предимство като цяло на автомобилите, които използват задвижващите системи на Мерцедес. Защото макар разликата съвсем вече да не е толкова голяма, колкото беше през предишните две години, в крайна сметка максималната мощност, капацитета на задвижващите системи на Мерцедес е по-добър от тези на техните съперници. И при тази толкова дълга права, която имаше в конфигурацията в Баку, при общо взето цялата подредба на пистата, наистина те имаха предимство, гледна точка, най-вече на задвижващи системи. Сега по отношение на аеродинамичните елементи, които отборите използваха, пак Мерцедес с това задно крило, което наподобява извита форма на лъжица, също добавиха предимство в своето представяне в Баку, защото тази конфигурация се оказа най-аеродинамично ефективна. Тоест при сравнително добри сили на притискане в завоите, те имаха възможност да достигат по-висока максимална скорост. Не случайно, всъщност най-високата максимална скорост записва и отбора на Уилямс. Видяхме представянето на Форс Индия с Серхио Перес. Така че от тази гледна точка, мисля, че наистина характеристиките на трасето в Баку и подготовката на Мерцедес, на отборите на Мерцедес за това състезание беше по-добра. Целият резултат беше по-добър от това, което имаха Ферари. Но, естествено, гледна точка на голямата битка, на глобалната битка през сезона, съвсем не бихме могли да кажем, че нещата са приключили, че това е съотношението на силите и то няма да се променя. Аз съвсем не съм далеч от убедеността, че Ферари ще имат в следващите състезания далеч по-силни надпревари, просто при тях някои елементи трябва най-после да намерят верните си места в общия пакет. Стратегията трябва да бъде далеч по-добре изработена и при тази наистина не толкова голяма разлика. Мисля, че нали, сърцевината на темата е тази, че разликата наистина не е толкова голяма. Ще имат значително по-добър шанс. Естествено, при Мерцедес развитието също не спира. Ще е много интересна тази битка, но пак казвам, според мен тя съвсем не е приключила. Температурите ще оказват сериозно влияние в следващите състезания и ще бъде наистина интересно да наблюдаваме това, което ще стане. И двата отбора, и Мерцедес, и Ферари, разполагат с достатъчно големи ресурси, за да разделят вече работата си за 2017 година и за оставащата част от сезона 2016. Ако Ферари обаче не успее наистина да постигне каквито и да са по-добри резултати в следващия месец и половина, до СПА, след това всичко вече ще бъде насочено към 2017. Според мен, наистина, ако гледаме само на преварата в Баку, можем да се заблудим за това, че Мерцедес е така напред пред останалите, както беше през 2014 година, например. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.